Град Цесис, районен център в Латвийската съветска социалистическа република. През дните на всесъюзния преглед на художествената самодейност в Дома на културата свири местният симфоничен оркестър. Колхозничката Зигрида Радзин, студентът Янис Гуртинш, покривачът Ернест Лубавс, пенсионерът Фриц Круминш, хорът на студентите в Цесиския учителски институт, диригентът, учителят по математика Иман Скокарс. Изпълнява се латишката песен «Слава на Сталин». За 1 май нашите строители завършиха предсрочно още едно гигантско дело – напоителната система на Брашлянската низина. Голямата битка със сушата ще бъде спечелена в нашата страна. Волята на новия човек излезе по-силна от природата. Членът на Политбюро на Българската комунистическа партия и подпредседател на Министерския съвет другаря Райко Дамянов съобщи решението на партията и правителството. Напоителната система да носи името на Великия Стари. Ръководителят на строежите инженер Грашнов. Другарят Петко Йорданов от градския комитет на партията Русе чете благодарствената телеграма до другаря Сталин. Брашлянската напоителна система, построена по инициативата на другаря Сталин, е нова проява на дружбата ни с Великия Съветски съюз. Помпените станции на Дунав са съветско производство. Строители и гости се радват. Водите на Белия Дунав потичат в низината. Напоителната система обхваща площ от 175 квадратни километра. Мощни помпени станции изтласкват водата на височина до 82 метра над водното ниво. По тези канали сега текат над 1000 изкуствени реки, които разнасят влага и плодородие по жадната за вода земя. Братската помощ на Съветския съюз под ръководството на героичната Димитровска партия ще превърнем нашата родина в прекрасна градина, страна на изобилието, заемаща достойно място в лагера на миролюбивите народи. Истинно
Истински празник е днес за кооператорите в село Слатина, Ловечко. Трудово-кооперативното земеделско стопанство Георги Димитров може да послужи за образец на всички стопанства в страната. То първо изпълни своя сеитбен план. Помощник министърът на земеделието другаря Вълков съобщава решението на Министерския съвет. Трудово-кооперативното земеделско стопанство село Слатина получава за втори път званието Първенец на републиката и преходното червено знаме. Кооператорите се гордеят с бригадирката Вълка Христова, с най-добрия сеяч на републиката Георги Христов, със своите животновъди, с възторжените строители на социалистическото село. Кооператорите и кооператорките от село Слатина се радват на отличията, които правителството им даде и обещават пред другаря Червенков да постигнат нови успехи в борбата за високи добили. Локомотив 0307 е образцов. Това не е случайно. По примера на съветския машинист Лунин, българските железничари Иван Киров и Светозар Захариев от бригада Георги Димитров, депо Горна Оряховица, станаха инициатори на борбата за образцов локомотив. Ето що значи ново отношение към социалистическата собственост. Всички арматурни части блестят. Винтовете са добре затегнати. Лагерите превъзходно смазани. Хът за безсмъртния Георги Димитров, чието име носи бригадата на локомотив 0307. Машинистите поемат обещание пред другаря Вълко Червенков да поддържат винаги изряден техния любимец, образцовият локомотив. За първи път в историята на нашия транспорт машинистът потегля на път с бели ръкавици. На столичната гара с нетърпение очакват влаковата композиция, теглена от образцовия локомотив. Стахановските почини на съветските машинисти намират все по-широко приложение в нашия транспорт. Нови образцови лунински локомотиви ще полетят по железните пътища на родина. Разширяването на асортимента и повишаване качеството на стоките, предлагани на населението, е основен дълг на търговските организации. Културното ниво на трудещите се в нашата страна непрекъснато се повишава. Повишават се и техните изисквания. В шивалните на Петекс борбата за качество, асортимент и икономии е централна задача. За всяка дреха има подходящи обувки. Всеки може да си избере модела, който му харесва и подхожда. Държавното търговско предприятие Облекло и обувки съвместно с Петекс организира пролетно модно ревю. Моделите са красиви, практични и разнообразни. Готовата дреха е по-евтина, висококачествена и разнообразна по кройка и цвят.
В изпълнение на постановлението на Централния комитет на Българската комунистическа партия за подобряване на търговията и за повишаване качеството и асортимента, държавните търговски предприятия отбелязаха сериозни успехи. Социализъмът носи красота и щастие на всички трудещи се.